Това е стандартна шпионка, както почти всички я познаваме. А това е нестандартната шпионка, която по-малко знаем как изглежда. Така изглежда шпионката отвън. А така изглежда шпионката отвътре. Както може сами да видите, тя е голяма и може да видите от доста отдалече какво ви чака пред вратата. Удобството е дори че от метър и нещо, без дори да се приближавате, можете да видите когато звъни някой кой е и да решите дали да отворите или да не отворите. Тогава другия човек отсреща няма как да разбере дали вие наистина сте го видяли, ако не искате да отворите вратата. Ето в случая и шпионката видяна през втора врата и как изглежда. Разликата при нея е, че образът е обърнат огледално. Ако нещо е обърнато наляво, вие ще го видите надясно. Това е най-малкият проблем, който може да ви притеснява. Доста е удобна, струва около 10 паунда, не е много разпространена, удобна и за деца, за инвалиди. Даже в един момент има илюзия, все едно, че е като камера. Всъщност самата шпионка е нещо като призма, която се слага вътре, може да се нагласите, за да видите по-ясно образа или не, когато се настрои. Това е, правите по-голяма дупка за размера, който ви трябва и шпионката е сложена. Хубавото е, че ако имате стара шпионка, която вече сте си сложили, съвсем лесно може да я смените с по-нова и по-голяма.